313 хиляди харесвания. Българка стана една от най-популярните учителки, след като само за 2 дни нейната снимка във Фейсбук обиколи света, даже още по-прясна информация. 323 хиляди харесвания. Само за 2 денонощия. Кое провокира тази реакция и какво мисли младата жена, която на 15 септември в един софийски училищен двор въведе своите първокласници в клас, но заради атрактивния начин, по който изглежда, наистина обиколи не само българската интернет мрежа. Богомил Грозев разговаря с нея. Гледайте. От много малка искам да се занимавам с тази професия. Дори като бях малка си играех на учителка. Имах си черна дъска с тебешири още от едно време. Строявах куклите по височина и ги изпитвах и ги оценявах. Строга ли беше? Не помня тогава. Предполагам, че да. А сега строга ли си? Мисля, че съм строга, но в умерени количества. Кажи ми твоята оценка за тази случка. Тази снимка е направена от родител? Доколкото знам, да, тази снимка е направена от родител. След това изтича в интернет, в чуждестранен сайт, където става популярна, интересът става доста голям към нея. Смятам, че тази постъпка не е благородна, не се чувствам добре от цялата тази ситуация и акцента на образованието е преместен другаде. Аз искам хората да ме приемат по моите качества, а не само по външен вид. Не се чувствам добре. Телефона ми служебния звъня цяла нощ, тъй като някой беше сложил моят телефон, служебен номер, има го в сайта на нашето училище, като информация и ми звъняха цяла нощ по телефона. Какво си искали да те питат? В смисъл, вдигна ли на някой въобще? Аз вдигах и казах, че номерът е сгрешен. Неприлични предложения, коментари, да, сериозно ви говоря. Ти ли си секси учителката от медиите днес? Това ми казаха и аз не прекратих разговорите. Ама ми казаха, че мога да работя друго за повече пари, те могат да ми помогнат, тези, които ми звънят. Смяташ ли, че си била, примерно, провокативно облечена? Не смятам, че съм била облечена провокативно. Мисля, че съм била облечена доста семпло и по никакъв начин не провокативно. Грешно ли е да си красив? Мисля, че не. Не. Според мен хубаво е да си красив, защото трябва да е грешно. Започнаха да те във всякакъв различен контекст да те вкарват. Как си щяла да върнеш бащите в първи клас? Мисля, че имаше такива заглавия. Да, имаше и такива заглавия. Значи да върнеш бащите в първи клас? Хубаво или лошо? Вероятно значи, че ще посещават родителските срещи по-често. Не знам. Според мен този контекст и тези заглавия са вече към пошлото и към жълтото. Някой по-притеснителна колежка би се отказала или колега, защото се навлиза в личното пространство, всички роднини и приятели четат. Има доста грозни коментари. А колегите ти как реагират? Интересно е как реагират и по-възрастните колежки? Те ме подкрепят, те ме познават. Аз съм от 3 години с тях, заедно ни общуваме всеки ден, виждаме се, те ме познават. Подкрепят ме, не им е приятно също, защото става въпрос за нашето училище, където работим заедно, но ме подкрепят. Усети ли някакво напрежение от страна на родителите? Не съм усетила. Само една майка на първото дете, с което съм на снимката, което държа за ръчичка, каза, ние сме във всички медии, много ми е неприятно. Много е неприятно? Много е неприятно, да. Нормално е да е неприятно. Нейното дете съм го хванала за ръка. На този празничен ден го въвеждам в училището и те изкараха нещата грозно.